We are still working with Adobe Photoshop and many, many mathematics. And coding with Microsoft Visual Studio Code. And programming with web-desig code. Сейчас я всех хлоп добавлю вам. Добре, всички ли успяхте да селектирате iPhone-то хубаво? Не, още. Аз мотно не съм. Можеш с... Виж, ето, виждаш тук. Това е плюс, това е минус. И като махнеш